Отиваме към Реливарна. Реливарна, да, което трябва да е приключил преди около половин един час, може би. Ще разберем от репортажа, който направи Иван Петров, кой е победителя. А преди да го чуем, нека да ви кажа, че това е първи кръг от националния рали шампионат. Днес имаше един доста неприятен инцидент с сериозна катастрофа. За щастие няма сериозно ранени. Екипажът Стоян Добрев и Красимир Кръстев катастрофираха. И двамата са приети профилактично в болница за контролни прегледи да се види какво е състоянието им, но за щастие нищо не е сериозно, няма пострадали хора от публиката. Да видим сега какво се случи на самото състезание. Рали сезон 2015 започна обещаващо в отсъствието на познатите претенденти от последните години. След като Димитър Илиев и Петър Гьошев сложиха ръкавиците на пирона, преди няколко месеца ги последва и Крум Дончев, а шампионът Пламен Стайков се отказа от защита на титлата, българският рали свят е отворен за нови лица и победители. Тази година шампионатът започна във Варна, която е неразривно свързана с българския автомобилен спорт от десетилетия. Състезанието не само бе организирано отлично, но и феновете получиха двоен подарък, след като на най-високото място на стълбичката се качиха местния любимец Тодор Славов и навигатора му Георги Стойков. Един от най-талантливите ни пилоти сътвори поредния си шедьовър, след като за първи път от повече от десетилетие автомобил с един двигателен мост печели рали у нас. А конкуренцията не беше никак слаба. Екипажът Йордан Атанасов и Димитър Спасов бяха на борда на наетата Шкода Фабия ВРЦ. Към победата по традиция гледаше и Игнат Исаев с навигатор Милен Илиев и Митсубиши Ево 9. Първият състезателен ден беше за Йордан Атанасов, който спечели и четирите скоростни отсечки. Във втория обаче екшенът бе на изключително ниво. Още първата отсечка беше спряна след свирепа катастрофа на Стоян Добрев, след която навигатора му Красимир Кръстев беше откаран в болница с пукнат прешлен, но без опасност за живота. Етапът беше спечелен от Игнат Исаев, а още в следващата отсечка Тодор Славов нанесе първия си удар и съкрати изоставането от лидера на половина. Шкодата спря хронометъра с първо време в седмия етап, но още една атака на Славов в осмия го изведа начело в генералното класиране с преднина от 8 секунди. Последният супер специален етап не пренареди класирането, носейки първа победа на Славов и Стойков, и то пред родна публика.